Извинете хора за прекъсването, но той без да иска излезе от камерата. И тук ще добре. И си свалих. Сега ще пуснем една песен. Нека да изненада. Не дейте. Щото аз си сложа музика. Добре, слушайте, хайде. Ама да знаете, че заради вас ще срежа видеото. Ето най-тъпата песен. Да купи самолет. Най-тъпата песен на света. Как може да има такава песен, моля ви? Чакай. Не. Много ли струва това? Нали да иска да я слуша? Не, какво се поставя? И хора, съжалявам, но за ви тази тъпа песен трябва да спрем видеото. Защото не са наложа. Може би я песен да пусне. И чао хора, не дай да пускаш. Не дай да пускаш. И това хора беше първи епизод. Къде са кайсиите? Не. Баща ми каза. И това беше от първи епизод от World of Warcraft и до после.